Отделението по лъчелечение в болница Пулс разполага с един от най-модерните линейни ускорители, което позволява бързо, точно и адекватно лечение на пациентите в региона. И ние в реално време виждаме повлияване на самия туморен процес и адаптираме самия си лечебен план към реалната обстановка в момента. Болницата се отличава и с единствена за региона, даже мога да кажа и за част от страната, система за следене на повърхността на тялото, което допринася за бързо, точно позициониране на пациента на апарата, също така следи дихателните му движения, което позволява сложни техники, като например облъчване на гърда с задържане на дишането, което е един от най-модерните методи за лъчелечение, което щади подлежащото сърце. Повечето пациенти, докато не се сблъскат с онкологичното заболяване, не знаят какво е лъчелечението. Затова обясняваме процеса, обясняваме и какво е и химиотерапията, и какво е лъчелечението, как да ги разграничават едно от друго, кое какво е, какво могат да очакват от едното, като странични реакции, като усещане, какво да очакват и от другото. Понякога и лъчелечението и химиотерапията вървят едновременно. Трябва да се чувстват спокойни, трябва да знаят, че във всеки един момент, ако се наложи, лечението може да бъде спряно и са под постоянно наблюдение. Поведението е индивидуално в зависимост от всеки пациент. Винаги е много важно да се дава надежда на пациента за успешния изход от заболяването, но да бъдем и в сферата на реалността, така че баланса между постижимото и това, което да очакваме от лечението, е много важен. С другите отделения работим на различни нива. Първо, комуникацията между лекарите, също така точното взимане на решение за правилното лечение се осъществява на мултидисциплинарен туморен борд, където пациентът се обсъжда като индивидуален случай. Медицинския физик в лъчелечението изчисляват дозите в туморната формация, в съседните околни тъкани, където трябва да има по-малки дози. Изготвят няколко плана, заедно избираме най-добрия план, заедно решаваме нещата. Определям самия лечебен процес като една стълба. Всеки лечебен сеанс ние сме заедно с пациента и това е като една стълба, която трябва да изкачиме заедно. И всяка терапия, това е стълбичка от стълбата, докато стигнем до най-горното стъпало и мине целият лечебен план. Ние очакваме заедно резултатите. Пациентите на нашето отделение могат да бъдат сигурни, че получават лечение на европейско ниво, тъй като машината предоставя бързо лечение, което осигурява комфорт, точност, което гарантира тяхната сигурност, и повторяемост, което гарантира точното доставяне на дозата. Благодарността, радостта, когато се видя с пациентите, когато те са здрави, минало е време, заболяването е проконтролирано. Когато видиш човека заедно с близки, с семейство, има го това, че вече нещата са останали зад гърба им. И тази благодарност, която има, и ти се чувстваш, че си успял да му дадеш втория шанс, втория живот, който да живее, че ти си част от този процес и си дал нещо от себе си.